Фестивал за православна музика Света Богородица Достойно Майсто, Поморие 2018 година. Втори фестивален ден, втори концерт. Уважаеми гости на концерта, най-любезно ви молим да изключите звука на вашите мобилни телефони. Благодарим ви за разбирането. Фестивалният концерт ще бъде открит с изпълнение на църковен хор при храм Свети Иоанн Рилски, Търговище, България, категория 1 църковни хорове. Диригент Антуанета Атанасова. Първата творба, която ще чуете е Яко да царя. Източен напев, глас първи.